И здравейте хора, аз съм Леонардо и днес ще играем Minecraft Pocket Edition. И започваме, защото нямам време, трябва да играя. Защото през тази ваканция какво да правя, освен да гледам снега навънка и да не ми дават да излезна. Така, искам да ви покажа новите неща. Знаете, има очи вече, ето вижте, може да се телепортвате. Опа, видяхте. В новия апдейт бе. Ето видяхте на... това са истински, не са модове. Ето ви ще излетна. Имаме и криле, виждате. Сега да не кажа този, че например този мами с модове, така работа. Не съм. Ако беше мод, не знам какво беше мод. Не съм теглил модовете. Мода би трябвало да излезне. Ето тук, например. Чакайте. Сега. Ето е тук. Пък това... Ти излиза докато си стеглиш тази игра. Тъй че аз по принцип мога да изтрия, ако поискам, ама... Ще изтрия. Скоро време ще ми дойде друг телефон, така че... Ще снимам по-хубави видеа на него. Защото си стегля едно под друго приложение, което е... Как да ви кажа, хубаво от Mobizena, защото и Mobizen малко не засича. Или засича, не знам. Не съм добре в тези криле. Не знам как се лети. Пак падна. Чакайте да се спусна някъде високо, че... Да му се навиди, бе. Хубаво. Чайте да ви покажа. Какво ще да ви покажа? Имате тук отгоре, гледате в горния лев ъгъл. Ето тук, дето цъкам. Ето и. Това ще ви покажа с малко какво прави. Имате End кристал, имате драконско яйце, имате... сега ще ви покажа на бахтилдото нещо. Чайте, то или беше? Да. Ето и го има, не знам защо така, ама... Мечка. Да, мечка. Ще ги убили? Не. Имате и те с лайна. Не знам какво правят. Да отиват там долу. И ще поспрем една къщичка ето така. Чайте да сменя на едно нещо. Сега да ми се щупи нещо на телефончето. Така. Сега ще строя някаква къща. Така. Ето. Тук ще е пода на къщата. Защото набива строенето. Добре, тя ще е малка къщата, защото не да се прави по-голяма. Тук съм прописал едно блокче. Така и по-напрес. Строя си, бахте такива неща. Може сте гледали едно видео с Хасан, да, той ми е приятел. Ще има още видеа. Такива, с Хасанчето. Само че на новия ми телефон. Така. Бата Хасан. Вау, ти бахте голямото. Не знам какво да правя. Чакайте, сега ще го правим. Ще направя една кратка пауза, след малко ще се върна. И добре хора, ето след ден и половина работа. Боже.
И ето, готова е къщата. Малко не е хубава, ама както да е, ще живеем вътре. Тоест, аз ще живеем вътре. Но тук съм забравил да сложа пакет. Както разбира се. Така. Ей. Така. И сега ще сложим... Чайте. Ще сложим зелен, да кажем. Или пък тъмнозеленък. Така, да сложим един чест. Крафтинг тейбъл. После ще обърна на Survivor. Да сме яки човек. Така. Добре. Къде взема на тук? Така. Ще направя нещо, може... ще се глична, мисля. Къде са? Къде? Не, по-нагоре. Ето, кобостон. Вау! Обаче се глична тъй, че най-вероятно да повдигнем едно блокче нагоре. Ето, например, ето... Как да ви кажа сега? Така. После ще щупя отдолу. И тъмани, тук те да не наваля. Така. Хайде да. Тъп телефон. Аре бе. Телефон. 8 минути 10 секунди. После ще стане долу. Пак ще спра на пауза, сори.